Би трябвало да си доволен, толкова гол е слагал, дава ме е вкарал, пък и не на един не от слабите отбори. Да, доволен съм, наистина. Мисля, че момчетата второто по време си свършиха работата перфектно. Играха. И аз предупредих и преди, че Славия ще върви напред. Друг е въпроса дали странични фактори ще влияят. Днеска мисля, че съдейството беше добро. Доволен съм най-вече от главния съдя, въпреки че там единия не даде пети или шести, или не знам кой съди вече. Ако има игра с ръка, гледам го три пъти. И да става пред него. Мисля, че е редно да го отрази. Ако резултатите и точките в това класиране, което определиха първата и втората седмица, преди бяха сериозни притеснения за еретичната мисъл пред някой, че Славия Локомотив могат да обхванат зоната на изпадащите, сега вече по-спокойни сте, че това категорично няма как да се случи. Значи, за едно нещо мога да ви кажа, че ако някой си мисли за подобно нещо, аз имам добри доктори и психиатри, мога да им ги препоръчам. Специално за Славия Локомотив. Мисля, че колкото по-навреме се излекува, толкова по-добре за тях. А на форма на последните добри игри от подновяването на шампионата, не съжалявате ли, че Славия няма да е в първата седмица? Съжалявам, разбира се, но хора сме, всички грешиме. Считайте, че вината е моя, след като не съм преценил на време и не съм направил. Това, което правим, го правим единствено и с желание Славия да върви напред и да побеждава. Смятам, че сега в момента момчетата, треньорското ръководство и футболистите са един добре сплутен колектив, от което рано или късно се вижда, че и резултатите идват. Играта се получава. Видяхте какво по време, че на терена имаше само един отбор. Много лошо впечатление ми направи. Аз много уважавам Сашо Станков. С цялото ми уважение към него. Да седнеш и да крещиш селян и тоя селски двор. Не знам, аз познавам баща му, познавам семейството му. Да, то от София, но няма никакво значение. Той е треньор на един селски двор. Господин Стефанов, гледахте ли вчера по мача между Левски и ЦСКА, или не е знал? Гледах го и честно ви казвам, радвам се, че този път ЦСКА победи. Защото това, което ни ограби Левски, този път им се върна. Не може всеки път да те бутат, да те ръгат, все да вървиш напред за сметка на другите. Ето, истината възтържествува. И аз този път наистина се радвам, че ЦСКА победи. Според мен победи по-добре. А тогава в предстоящото дерби пак другата седмица, за кой може да се... Това мен не ме касае и не ме интересува. Аз просто, както каза Валю Илиев, с Божията помощ победихме децевики. И аз сметам, че този път Господ ги наказа за това, че ограбиха Славия. Но той им става навик. А и вие, аз се чуда защо някой от вас не казват истината, такава каквато е. Нищо, знам, че повечето имате сини очила. Не е лошо, поне за тия мачове сваляйте ги. Гледайте реално, не вие само в сините. Вие достатъчно ги ограбихте сините на 25 май. Какво сме ги ограбили? Еми за 100 годишнината на Славия се помни, че са прецакали Левски, казано на жаргон. Значи, аз едно нещо искам да ви кажа. Ако вие сте така честни, коректни хора, можете да кажете, че нали, Славия е направила така, че истината да възтържествува. И ако не беше Славия, сега българските отбори щеха да треперят да останеме с 3 отбора в евроквалификациите, защото знам, Левски ще им се падне иртиш-миртиш и се прибират като... Тръгват като аслани и се прибират като насрани. Всеки път е така с тях. Ето го, Лудогорец прави поход в Европа, събра толкова точки. Сега имат възможност левскарите, като играят в Европа, да пак един-два пъти да загубят по някой друг мач, да се прибират така и въпреки всичко ще играем с 4 отбора. А Славия в Европа кога? Имате някакви перспективи? Играят някакви като дойде време, първо на теб ще кажа.
прощавам ти. А как би се стори отбор на Локомотив днес? Играха ли? Селска история. Селски отбор. Какво да ви кажа? Селски отбор с селски треньор. Нищо друго. Продължавате ли да стоите за думите си, че има отборът на Локомотив един от тези, които играят от вас? Под масата в някои момент. И аз не знам какво значи под масата. Аз знам, че Слави излиза и играе за победа. А по Локомотив, ако искат да играят и на масата, все 20 за мен. Колкото повече вие, като така коректори на и хора, които казват истината, колкото повече хора казват това, което се вижда и това, което е очевидно, очевадно, знаеше се колко отбора играят чекирики, видяхте за какво става. Пос, обаче и вие мълчите като да не кажа като какво, защото има и данни такива сред вас. Колкото по-бързо се оттърси българския футбол от такъв тип отбори, толкова по-интересно ще бъде първенството. Айде, оттърсихме се от Сашо Диков, нема го вече да говори глупости по телевизията. Сега па вие мълчите, когато се случват другите неща. Аки по телевизията, Сашо. Моля? Аки по телевизията. Да, ма поне не е за спорта. Трябва да се внимава, може да се върне. Ако се върне, ти ще си бъдеш първия при него. Ти си стар негов кадър. То няма лошо, трябва и такива да има. Да, да, да. Знаеме, знаеме. Всичко знаем. Между другото има следници преди малко тук, от една 3 мисля, че това намекваше. Дали лошото се играе на пълни обороти, или пък да не е нещо 4 плюс. Гледай сега. Или минус. Именно, как ви се сториха на вас? Ако иска Локото да играе ганкиното, мене не ме интересува. Радвам се, че Слави игра добре, игра силно. Второто по време показаха това, което искаме. А Локомотив, ако имаха възможност да вкарат гол, щеха да го вкарат веднага. Ама то противник играе толкова, колкото му позволяваш. Връщайки се на темата, Слави, назначаването на Милен Радуканов ли беше най-верният ход от началото на сезона и може ли той да спи спокойно за своето бъдеще за следващия сезон? А кой е казал, че не трябва да спи спокойно? По принцип, аз казах и преди. Винаги съм казал, доволен съм от това, което прави Милен и неговия екип. И виждам, че Слави играе наистина различен футбол от това, което беше преди. И съм убеден, че рано или късно резултатите ще дойдат. Виждате, че таланти от школата се дава шанс, вървиме напред. Дай Боже да продължава така. Благодарим много. Айде, Видоме.